скопре. Виждам ги, виждам ги. И как е? Яката работа, а? Бате, виждат кучета. Това е за Фейсбука. Ще го кача на брой. Пах си. Няма такова с нещо, че. Няма нещо. Красота. Я стои край. Преди малко тук, какъв голям плох излезе, котката мина покрай него, въобще... Няма плохо и няма муха. То кучето по-ще се спусна. Да. Гледай ги само си. Кой ти ареса? Виж какво е сгради, че падна всичко.